Ивайло Петев и неговото назначаване беше широко дискутирано. Вашето мнение за това какво е, както и разбира се всички събития? Много да давам оценки, в смисъл такъв, че аз съм на работа в Футболния съюз и не съм на такова ниво, че да коментирам назначаването на той или на оня, по-точно при националния треньор. Значи така се, за това има изпълком и се решили, че нали, може да го назначат него. Това си е и органа, който го назначава, и лично Борислав Михайлов. Но мога да кажа това, че виждаме пак в България пак какво става. Значи другите, понеже ще играем с Румъния, от Румъния си пуска футболистите, а примерно при нас ги задържат. Сега, за мен това е неправилно. Значи, щом има такива лагери, трябва да ги, въпреки че не е обявен в календара, в нормалния календар, не би трябвало да се случва. Не би трябвало, не е нормално, но така са преценили, така са го направили. Пак казвам, аз може си отнеса някой глоба, но нещата, които ги виждам, ги казвам директно. Трифон Иванов коментира шансовете на националния ни отбор да се класира на Европейското първенство през 2016 година. Ако ние искаме българския футбол да просперира и да върви напред, значи не трябва да гледаме така някакъв къс период или нещо. Значи, моето мнение е такова, че значи, ние трябва да първо да почнем да изградим, защото виждате какъв е футбол в България, че на ниско ниво, че отбори, даже като Левски и ЦСКА, имат затруднения. Така че в момента сме на някакво така много ниско ниво, но за да се радваме пак и всички, значи трябва да поставим някаква основа или на която да стъпим и оттам нататък вече да не търсим, моето мнение е да не търсим класиране на класиране, защото ще е много трудно, почти сме го изтървали, а да гледаме в някакъв по-така дългосрочен план, да направим отбор, в който, примерно, може да разчитаме, може би и трябва да се заложи на много млади състезатели, за да можем в Русия да тръгнем квалификацията и да направим едно класиране, на което всички да се радваме и да участваме най-накрая. Този дългосрочен план минава ли през намаляване на чужденците в отборите, защото виждаме как от Левски и ЦСКА грандовете са викани по един максимум двама футболисти в националния отбор, доколко чужденците пречат на по-младите футболисти да се изявяват? Това пак е решение, пак ме набутват и в такива неща. Значи това е решение на изпълкома. В смисъл такъв, че те решават колко чужденци да играят и как да играят. Наистина това пречи, но пречи за развитието и на младите футболисти, защото в повечето случаи купуваме такива или вземаме такива футболисти, в които идват тук просто да си доиграят нали, кариерата. Но пак казвам, значи с развитието и трябва да наблегнем на развитието на детско-юношеския футбол, на младежите, които излизат отдолу, да им дадем възможност да покажат на какво са способни и да, примерно, наистина да, могат да се намалят чужденците, да се сведят до някаква бройка. Но много и от отборите, и аз ги оправдавам много от отборите, както примерно сега в момента ЦСКА, Левски, Разград просто си търсят целта или целта им е Литекс, извинявам се, Бълъка ще ми прости, нали, класиране на по-горно място или борба за Шампионска лига. Много от младите играчи решават да напуснат България дори в ранен етап от техните кариери и видяхме как стоят нещата и с Ивайло Чочев и Тодор Неделев. Според вас това тяхна грешка ли е, защото получават много рядък шанс за изява. Повечето време са резерви. Трябва ли да останат година, максимум две? Все още и около Божидар Краев също имаше такава дискусия с тези проби в Италия и Англия.
Ими, да, всеки, не виж какво, всеки си решава, или примерно за това хората си имат менеджери и решават на какъв етап от развитието на един футболист да го изкарат в чужбина и дали той е готов да се, значи, за да... Аз поне съм минал по този път и мога да кажа така без никакво притеснение, че за да излезеш в чужбина трябва да си готов вече за голям футбол. В смисъл такъв, че много от нещата трябва да решаваш ти сам, трябва да си поне една или две класи по-добър от другите, за да се наложиш, за да станеш лидер. И така много, много неща се натрупа така стъпаловидно, така че менеджера или футболиста решават какво е тяхното развитие. Има ли шанс в момента някой български футболист да пробие в отбор от Европа, който е средна класа, да кажем? Е, не мога, не, такива точни оценки не мога да дам и да кажа. Нека си гледаме нашия национален отбор и нещата да се случват и това, и да се радваме. На какво давате тези проблеми в Левски и ЦСКА? Не сме свикнали да гледаме особено Левски на това място, да е под въпрос за влизане в шестицата? Това са си техни вътрешни проблеми, нали, които в момента минават и двата отбора, и не само те, и Славия, и виждате и Локо София. Самото положение в момента в България е такова, нестабилно, няма как, след като държавата е нестабилна и така има много влияние, да футбола или нещо друго да е на 100% така положително. В ЦСКА обаче нещата вървят доста добре от към класиране. Лидери в таблицата ще успеят ли да се преборят с Лудогорец за шампионската титла? Нямам право на мнение, в смисъл такъв, че пожелавам на всички успех и всеки според, значи, когато си изиграеш мачовете и докажеш, че си по-добър, винаги си първи. Така че пожелавам успех на абсолютно всички. Бяхте неотлъчно до съдиите в тези няколко дни. Покриването на нормативите, как се справиха? Те готови ли са за шампионат? Да, и оценката на Марк Бата е също така доста висока. Доста висока е оценката, в смисъл, че нашите... Аз пак казвам и защитавам тезата си, че в момента съдийството България е на по-добро ниво, отколкото футбола ни. И съдиите го доказват, нашите международни съдии, които имаме. И дай Боже да имаме повече, за да може... Но това всичко е свързано и с националния отбор. Когато националния отбор отиде на по-голям форум, тогава и нашите съдии също ще могат да участват и да докажат, нали, че наистина са на едно добро ниво. Има ли натиск наистина от хора от клубовете върху българските съдии, което увеличава и напрежението върху самите тях? Не, натиск не вярвам, не знам. Поне в моята зона такива неща не се случват. Нямам право да коментирам и другите зони, но това си е вече решение на... И там нещата се решават на по-високо ниво. Затова има и съдийска комисия, която е в София, която решава проблемите и така. Легендата на българския футбол отказа да коментира темата Черно Тото, като сподели, че не е запознат и никога не е стигала информация до него по този въпрос. Виждаме тук много ваши трофеи, както и приятни спомени от кариерата ви. Малко повече подробности, ако може да кажете, за фанелките, които си пазите от Ерикът Кантона, фанелка на Манчестър Юнайтед имате от, разбира се, европейското през 96-та също. Еми, това е един спомен, който така си реших да си имам и доста други, но от време на време така ги сменям, за да може да така да... Просто ми е един хубав, добър спомен за това, което е било. Фанелка от това лято през 94-та година в Съединените щати, пазите ли си и връщате ли се отново към това световно първенство? Но минаха доста години, пада си фанелката и не само имам доста фанелки
на доста известни футболисти, доста, така, съм, доста отбори сме играли, така че това ми е едно като, може би и моите колеги имат, но това на мен ми е като хоби. Имам над 40 фанелки на доста известни хора, просто не, сега в момента не мога да такова, да се сетя на други. Но имам и на Гулит, и на Ван Бастен, на Стоичков, на Стоичков, също известен футболист. Чувате ли се с него и с другите ваши съотборници, да, от тогава? Проблеми, нямам проблеми с всички, се имам, всички се чуваме. Така от време на време си майтапим и това е. Така че желая на всички успехи и това е. Благодаря на вас за интервюто, което направихме.